Ето, това го оставих за в момента. Тук започнах това нагоре да шия края, рамката на гоблена. Шие се така. Горе дясната дупка и вкарваме долу лявата. Точно шием долу жълтата линия. Ето така. После всичко, което се ушие, задраскваме с молив, за да не се бъркаме и да ни е по-лесно, когато шием по-нататък и когато станат много цветовете. Ето така. Горе лявата, дясната, долу лявата. И така, колкото имаме да шиеме по схема. В случая наменяме до горе на самия гоблен. Приключването на конеца става от вътрешната страна. Това е опаковата страна. Вкарвате иглата под нишките, които сме шили. Няколко бода. Така. Издърпваме. Иглата оставяме настрани и режем. Готово. Така се завършихме конеца. Това го ших по-малко. Така с по-малък конец, за да можете да видите. Сега с иглата малко побутваме бочетата, под които е минала иглата, за да не стоят много опънати. Панамата се вижда, но не се притеснявайте. Когато стане плътно, се ушиете другите цветове, другите конци и при прането и при гладенето те ще се запълнят празните дупки. Така. Това е за приключването на конеца. Не трябва да има отдолу никакви възли. Нито при започването, нито при завършването на гоблена. Така, продължаваме нататък.